Празникът на труда. Съборна беседа, държана от учителя на 22 септември 1922 година. Тази година всеки наряд изисква по-голямо съзнание. Както преди, така и сега вие се спъвате в буквата на нещата и за това не можете да се ползвате. Всички тези думи, които са дадени, трябва да ги посадите, за да станат живи дървета. На изречението от наряда да сме чисти като живата вода и като светлината, трябва да се постараете да разберете смисъла на това изречение. Смисъла, който духът крие в него. Също така се изисква малко повече труд, за да научите движенията и да ги усвоите. Сега всички вие сте заети със свои и чужди работи, които в бъдеще няма да ви ползват. Когато едно малко момиченце се занимава 7-8 години със своите кукли, повива ги, развива ги, какво се ползва? Куклите няма нито да пораснат, нито да оживеят. Питам ви, каква е задачата на куклите? Всичките ви работи на земята са само едно упражнение, т.е. не съставляват нещо съществено. Животът идва от друго място, от Бога. Вие мислите, че в храната е животът, но храната е само проводник. Ще дойде време, когато Господ ще ви даде тази жизнена сила и по друг начин. Следователно, вие сте свикнали да мислите, че същественото се съдържа в страничните неща. Искате да се осигурите на земята, но единственото осигуряване се намира само в Божията любов. Ако имате любовта, всички други работи могат да се извършат отлично. Но до сега вие още не разбирате любовта. Виждате погрешките на хората, лесно се съблазнявате във всичко. Това не е любов. Гневите се, злопаметни сте, не можете да си простите, не можете да забравите старите си дертове и въпреки това идвате на събор. Дори този наряд не можете да изпълните. Любовта премахва всички недоразумения. Вие не служите на хората, вие служите на Бога. Щом дойдем до Бога, няма какво да се плашим, Него дължим всичко. Трябва да бъдем съзнателни и доволни, когато изпълняваме един наряд. Когато изпълнявате днешния, какво ще се ползвате? Разбирате ли думите вие, които желаете да се приближите при този камък на любовта, отхвърлете всяка злоба и всяка лъст и лицемерие и завист и всяко удумване? Направили ли сте това? Вярвам, че не сте го направили. Но ако не сте, Господ ще го направи заради вас. Ако мислите да служите на вашето тяло, той знае какво да направи. Когато заровят някой човек, който служи на тялото си, след една година само голи кости остават от него. Мислите ли, че за вас Господ ще направи изключение? Отхвърлете всяка злоба и всяка лъст и лицемерие и завист и всяко удумване. Пожелайте като новородени младенци чистото словесно мляко, с него да пораснете. От днес трябва да сложите точка на старото. До сега можеше, но сега вече като ученици на окултната школа не се позволява абсолютно никакво удумване.
Един човек, който е живял и грухтял като прасе в кочината, невъзможно е да припка като теле край чистите извори. По-далеч от кочината не може да отиде. Питам, защо не можете да живеете един чист и свят живот? Заблуждение, ако мислите, че щом живеете по Бога, вашите работи за в бъдеще ще се развалят. Не. Именно с вашето неживеене по Бога работите ви се развалят, ставате неразположени, обезсърчавате се. Твърдите, че не ви обичат. Не е въпросът тебе да обичат, а ти да обичаш. Когато си болен, какво те ползва това, че другите хора са здрави, ходят и работят? Чуждите добрини не могат да ви ползват. Това, което ще ви ползва, е вие да се учите, вие да бъдете добри. За вашето бъдеще е необходимо единствено да се учите, нищо повече. Ние не ви учим на калугирски живот, а това учение е един занаят. Целта е това, което знаете, да го владеете така добре, както един колар, абаджия, гайдар или цигулар. Понеже вкусихте, че Бог е благ, при когото идвайте като при камък жив, от человеците отхвърлен, а от Бога избран и драгоценен. Следователно, хората отхвърлят това учение. Те вече са го отхвърлили и видяхте ли на 17 септември и по какъв начин се уреждаха работите? Ако не приемете любовта, същото ще стане и с вас, защото една горчива дума, която се изрича, може да разбие сърцето или да пукне главата. И в духовния свят има счупване на глави. И вие, като живи камъни, зидайте се на дом духовен, на свещено място, да принесете жертви духовни, благоприятни Богу, чрез Исуса Христа на любовта. Мислете, как ще дойде тази любов във вас? Младата мома как ще привлече своя възлюбен? Най-първо нейното сърце ще се запали и разгорещи. Как очаква майката своя син, който е излязъл вън да работи? Тя запалва огън и с разтоптяно сърце го очаква. Духовните хора сега седят с кръстени ръце в непометените си къщи, гледат и чакат да дойде възлюбленият и да уреди всичко. Те приличат на онази българка, която не отишла за вода, защото валяло дъжд, и чакала мъжа и да си дойде, та него да изпрати, понеже бил вече мокър. Това е учението на евангелистите, които казват: когато баща ми умре, ще ме остави наследник. Неговата крава всичко ще оправи. Такъв волски живот ние не искаме. В Божествената книга е писано, че всички Божии синове работят на общо основание и то без пари. Който иска да бъде Божи син, ще работи и 5 пари няма да взема и ще благодари на Бога, че му е дал живот и здраве, за да пребивава в Неговото царство. Да допуснем, че вие виждате погрешките на другите. Какво ще ви ползва това? Гледайте своите си погрешки. Сега аз символично ще изясня този проблем, понеже в окултната наука не се позволява да се говори за отрицателни работи. Да допуснем, че някой ваш другар има въшки на главата си. Вие започвате да го подигравате. Всички наоколо се научават и казват: той има въшки, пазете се да не прихванете.
А вие как изчиствате вашите въшки? Ще му кажеш: братко, едно време и аз имах въшки. Ела, вземи този гребен, вчеши се и кажи: моята глава не е място за въшки. После ще събереш животинките в шишенце, ще ги принесеш на тревата и ще им заповядаш: тук ще пасете. Сега всички ваши погрешки са все такива паразити. На место въшки и гниди в главата ти, не е ли по-добре овца да блее в двора ти или пчели да жужат в кошера ти? Всички лоши мисли са живи същества. Защо идва една лоша мисъл? Защото нещо я привлича. Трябва да отбираме само полезните животни. При изпълнението на таз годишния наряд, вие ще проверите колко воля имате. И преди ви казах: всички ще имате диамантена воля. Първите думи от наряда «Благословен е той» означават, че вие започвате днешния ден. Думите «Който ни благославя» подразбират, че само он си може да благославя, който е любов. По-нататък следват изразите «Бог на любовта» и израза «Благословен е той». Защо вдигате вашите ръце? Защото не се позволява произнасяне на молитва с спуснати ръце. Във вашите молитви вие само клякате, ставате и говорите: Господи, ние сме големи грешници, Господи, Господи, молим ти се. Това не е никакво клякане. Когато твоят брат страда, иди и клекни при него, събуй обущата му, измети му. А другото е попско-византийско клякане. Господ не се нуждае от вашето клякане и ставане. Когато вдигнем ръцете си, които Господ ни е дал, ще кажем: благословен е той. Както птицата хвърка, за да си намери храна, така и вашите ръце да са готови за работа. Като на ученици ви казвам: може да задържите вашите стари възгледи, но нищо няма да придобиете от тях. Ще напуснете старото така, както събличате стара дреха. Една булченска дреха може да е много хубава. Може с нея да са се венчали баба ти, майка ти и ти самата. Но ако се укъсала на 9-10 места, мислите ли, че вашата дъщеря ще се ожени с нея? Не. На дъщеря си ще скроите рокля от нов плат. Разбирате ли? Така и за живота, който искаме да посветим на Бога, няма да се обличаме с тези скъсани дрехи и вярвания. Не. Ще се върнем при Него и ще му кажем: Татко. Как ще се явим пред лицето му? Когато влезеш при учителя си в клас, какво ще му кажеш? Някой благочестив ще седне, ще сложи ръцете си на гърдите си и ще въздиша: Господи, Господи, помилуй. Но в училището не минава Господи, помилуй. Учителят ще каже: Иване, стани и кажи урока си. Ако отговориш, той изважда тефтерчето си и записва. Ако не, поставя ти единица и ти казва да седнеш. Господ няма да те помилва, а ти сам ще станеш, ще си кажеш урока и няма да се извиняваш. А ако не си знаеш урока, ще признаеш точно причините, поради които не си го научил. Ходил си, забавлявал си се някъде, а искаш да излъжеш учителя и казваш: Господине,
ние сме грешни. Господ ни е дал живот да се учим. За да живее, човек цял живот трябва да се учи и само този, който се учи, може да живее. Например, ние приемаме храна, в която се съдържа живот. Ако имаме любов, тази храна ще привлече всички божествени елементи, необходими за заграждането на новия живот. Хората не могат да разберат защо трябва да любят. Без любов идва смъртта. Само с любовта идва животът. Това трябва да го знаете. На онзи, който твърди, че не може да люби, ще му кажа, че постепенно ще започне да умира и ще го сполетят всички неописуеми страдания. Защо? Защото не приема любовта. Ако баща ти е възложил да принесеш товар от 100 кг за 1 час или за 100 минути, какво трудно има във всичко това? Трудно е, ако трябва да пренесеш 100 кг наведнъж. Но ти започни. Пренеси първо 10 кг, след това други 10 и тъй нататък, докато пренесеш всичките 100 кила, така както баща ти е поръчал. По този начин вие ще се обновите, а инак ще си въобразявате, че сте стари. Небето стари хора не приема. Небето винаги иска млади. И Христос е казал: ако не станете като малките деца, няма да наследите Царството Божие. Стар човек не може да влезе в Царството Божие. И вие с вашите стари възгледи, така както сега разсъждавате, не можете да влезете. Законът си е закон. А млад е само онзи, който люби. Това правило ще го знаете. В него няма изключение. Любиш ли? Ще придобиеш вечния живот. Не любиш ли? Смъртта и болестите ще дойдат в къщата ти. След като вече сте ученици, трябва да изчезнат от вас всички недоразумения. Аз ще нарека моите ученици – ученици на любовта. На тях ще възложа тези работи. Така ще се оформят няколко групи. Едни, които прилагат любовта, те са ученици. Други, които се стремят към любовта, те са оглашени. Трети, които мислят за любовта, и четвърти, които в бъдеще могат да приложат любовта. Аз бих желал да сте ученици на любовта, да имате стремеж към любовта, да мислите за любовта или да очаквате бъдещето и приложение. Но вие и досега не сте проявили всичко това. Сега ви остава да бъдете всички ученици на любовта. Но тази любов няма да дойде изведнъж. Когато човек изяде първата хапка, тя му причинява известна радост, но не утолява глада му. Тогава той издъвква втора хапка и отново му е приятно, докато стигне до известна граница, когато спира и оставя за следващия ден. Този човек не казва: дай да ям, че да се свърши тази работа. Веднъж завинаги през целия ми живот да се наям. Питам ви: защо са тези хапки? Един ден, когато навлезете по-дълбоко в същността на яденето, когато започнете в школата да изучавате лекциите, които съм говорил, тогава ще се хвърли светлина върху предназначението на яденето и пиенето. Това са вътрешни процеси. Онези от вас, които желаят да бъдат ученици,
ще се учите. Искам само един час работа за Бога, а не целия ви живот. През този един час ще бъдете като честен търговец, който е взел пари на заем и мисли как да ги изплати. А вие, когато влезете в пътя, казвате: я учим, я не учим. Може да завършим добре, може и да не завършим. По този начин вие сами себе си лъжете. Аз искам, когато влезете, да кажете: ние ще завършим. Нарядът започва така: благословен е той. Човек трябва да благославя. По-нататък в наряда се произнася: да сме благи. Първото изискване е да сме благи. Нали вие все благите неща ядете? Плодове, грозде. А което не е благо, го хвърляте на страна. В света съществува същия закон. Когато някой се приближи към вас, той ви е до толкова приятен, доколкото е благ. И към Бога, когато се приближаваме, до толкова сме му благоприятни, доколкото сме благи. Ако имаме благост, ние сме добре дошли. Ако нямаме, идват страдания. Страданията са процес, чрез който се внася тази благост. Благи, благи трябва да бъдете. След това наряда се казва: да сме силни. Второто условие след благостта е човек да бъде силен, да издържа. Когато работиш, ръцете ти трябва да бъдат крепки. Когато отидеш на лозето, трябва да бъдеш силен, за да вдигаш мутиката. И животът е една божествена градина, където трябва да копаеш. После се произнася: да бъдем крепки. Тоест, не само да сме силни, но да има у нас и издръжливост. По-нататък в наряда се казва: да бъдем твърди. Тоест, като те забият на едно място, да бъдеш като кол, нищо да не те разклати. Дървото е твърдо, но измести ли се веднъж, смъртта го очаква. И вие в убежденията си гледайте да бъдете твърди, корените ви да бъдат дълбоко. Разклатят ли се вашите корени, въпросът ви е приключен. Твърди като диамант. Това означава нищо да не може да ви надраска. Вие ще се врязвате без да могат нещата да се врязват във вас. Да сме чисти. Три неща изисква тази чистота. Чисти като водата, като светлината и като любовта. После в наряда се казва: нашият закон е чистата любов. Този е великият закон на любовта. Този е пътят, който регулира всичко. Нашия път е чистата светлина. Нашето слово е мъдростта. Това означава, че само Божественото Слово говори правото. Ние всички сме крепки в Бога на любовта. В Него ние победихме света. В Неговата любов ние добихме своята свобода. Свободата ще се придобие накрая. Ние сме свободни от закона на смъртта. Необятната любов ни въздигна, безпределната мъдрост ни оживи и една неизказана истина ни възкреси. И накрая,
След като една душа е работила, тя въздига очите си и казва: Свети Отче на небето, ние осветихме името ти, ние свършихме делото ти и въдворихме твоето царство. Благословен си ти от сега и през всички векове. Амин. Тези думи показват, че всяка душа, която е завършила живота си, напускайки земята, принася тази последна молитва. Отче, аз свърших работата си, сега се връщам при тебе да ми дадеш това, което ти благоволяваш. Амин. Сега, като ученици, ще бъдете бодри и весели. Ученикът взема турбичката си, слага в нея книжките си, учи и знае, че баща му е осигурил и храна, и дрехи, и той трябва само да учи. Това, което ще ви спаси и ще ви въздигне, е само учението. Трябва да имате търпение. Не мислете, че знаете. Знанието идва постепенно и тази божествена любов ще се прояви постепенно. Ако тя се прояви при сегашното ви състояние, вашия организъм ще се разтопи. Телата и умовете ви постепенно ще се приспособяват към любовта. Вие не можете да издържите дори един миг на интензивната любов, защото заедно с доброто тя носи и огън в себе си. Може да имате и други някои мисли, които да ви спъват. Тези въпроси ще се разрешават по време на работата ви през цялата година. До година ще ви дам нещо по-хубаво. Ще работите и ще проучавате целия наряд, ще следите и ще размишлявате върху това, което е казано. Ще проучвате всичко, което ви се случва в живота. Вие искате да се осигурите на земята, но Господ може да похлопа и да каже: Повикайте едного от моите деца да се върне от пансиона. Но ако не сте завършили учението си, баща ви ще заповяда да не ви пускат вкъщи, а да ви изпратят в друг пансион, защото Господ има много училища. Ако се учите, Господ ще ви изпрати в ново училище. Ако не се учите, ще ви върне в по-долен клас. По време на събора забелязах, че когато някой ученик не може да отговори, другите започват да се присмиват. Тогава учителят вика този, който се смее на урок, но и той не може да отговори. На свой ред другарите му се присмиват и на него. Всички се смеят и всички не си знаят уроците. Подобно е положението, когато някой говори за друг, че имал погрешки. Ако учителят зададе една по-трудна задача, дори и най-способните ученици от класа няма да могат да я разрешат. Те решават бързо лесните задачи, но в математиката има такива, с които и те не могат да се справят. Има много неща, които не знаете, но това не бива да ви смущава. Когато урокът е зададен правилно и на време, всеки ученик може да го усвои. Сега този наряд ви е даден като опътване. Ако работите съзнателно през цялата година, ще дойде светлина във вас. Аз искам да имате едно вътрешно преживяване. Някой казва, че му е хрумнала някаква мисъл, че някакъв дух му е говорил. Нямам нищо против, светът е пълен с духове. Ако дойдат духовете от бялата школа и ви дадат нещо, това е добре.
Но има духове вън от школата, които ви занимават с празни работи. Чета във вестниците как еди коици се оплакват, че били бити от привърженици на блок. Но когато дойдат на власт, и те ще постъпят по същия начин. И едните бият, и другите бият. Вие, които сте в школата, мислите ли, че и ние трябва така да постъпваме? В училището на Бялото братство абсолютно са изключени всички погрешки. Не се позволява на ученик да влезе в клас с ненаучен урок. Ще възразиш, че си женен, че имаш мъж, деца. Женени хора в класа не се приемат. Ще възразиш, че имаш друга работа. Една от най-важните работи е да бъдеш ученик. Най-важната работа е да се учиш. Тя е, която ще те ползва, а не другите работи. След като си научил уроците, можеш да излезеш да си поиграеш, но удари ли звънеца, ще оставиш всичко – мъж, жена, деца. Те са само едно забавление. Когато удари за тебе божественият звънец, ще влезеш в клас и ще учиш. Казвам на един мой приятел от София да дойде вечерта на събрание. Ще видя, имам работа. Ако тази вечер Господ те повика, няма ли да оставиш наполовина работите си? Щом стане въпрос за училището, всичко ще напуснеш. Не сториш ли това? Ще дойдат и ще те вземат по същия начин. Ще знаете, че законите в Бялото братство действат без изключение. Когато влезете вътре, ще кажете: ако е толкова строго, да не влизаме в училището. Ако останете вън от школата, ще бъдете 10 пъти по-зле. Ако влезете в нея, е добре. Но ако не влезете, десетократно ще ви побелеят главите и ще кажете: де да бяхме влезли? Сега искам вие да влезете. Христос е казал: моето иго е леко и моето учение е приятно. Глава на това учение е Христос. Глава на това учение е истината. И всеки, който се е учил на него, е придобивал знания. Който е последвал Христа, е придобил живот вечен, придобил е любовта, придобил е всички Божии добродетели. Сега, по какво ще се отличавате вие в новото учение? Имам един клас в София и правя опит върху смяната на енергиите. Например, срещна един ученик и му казвам: ти си най-големия вагабонт и негодяй. Той ме погледне и се обиди. Казвам му: превърни тази енергия. Да видим за колко минути можеш да превърнеш това чувство на обида и да го забравиш. Сега аз го обиждам, а утре друг ще дойде да му каже същото. Може да мине ден, два, три, докато той успее да превърне всичко това. Има хора, които 10 години не могат да превърнат подобна дума. От вас искам да можете да превръщате такива думи. Когато ти кажа, че си вагабонтин, ще седнеш и ще кажеш: Господи, аз всичко ще превърна. Как ще го превърнеш? Например, някой те е нарекал мерзавец. Аз ще ви тълкувам тази дума. Тя означава, че първо трябва да слезеш в долината, да ореш и да сееш. Там има условия. После главата ти трябва да се свържи с небето, а краката ти с земята. С главата при Бога, а с краката на земята.
След това трябва да свиеш ръката си и докато не завършиш работата, да не я отпускаш. Най-после не трябва на хората зло да правиш, а да се качваш и да слизаш от небето. Това означава да си мерзавец. А който не разбира, се възмущава. Как така аз да съм мерзавец? За ученика всяка дума има особено значение. Кажа ти, например, че си лъжец. Когато изтълкуваш тази дума, ти ще получиш нейната стойност и ще я превърнеш. Ако някой те нарече лъжец, ти лъжец може ли да станеш? Не може. Ако някой ти каже, че си много добър, може ли добър да станеш? Може. Следователно, ти трябва да възприемаш и едната и другата дума, защото това са енергии в света. И Христос казва: радвайте се и веселете се, когато кажат върху вас зла реч. Не казва да се радвате, когато ви говорят много хубави неща, когато ви хвалят или когато ви посрещат добре, а когато върху вас рекат всяка зла реч, защото е голяма заплатата ваша на небето. Това е един велик вътрешен окултен закон. Следователно, не се плашете, когато ви кажат, че сте вагабонтин. Какъвто и да ви нарекат, ще имате Бога пред себе си и ще кажете: аз живея в любовта. Живеете ли в любовта, никой не може да ви отцапа. Кажете: аз живея в светлината. Живеете ли в светлината, никой не може да ви заблуди. Кажете: аз живея в истината. Живеете ли в истината, никой не може да ви стори зло. Да сме чисти като живата вода. Ако някой неприятел те гони и ти навлезеш стотина метра навътре във водата, той ще се спре, ще те погледне и ще се върне назад. Да сме чисти като светлината. Неприятелят, който те гони в тъмнината, като изгрее слънцето, се оплашва, че ще го видят и се връща назад. За него светлината е огън и той ще каже: аз наскара не се пека. И ще те остави. Чисти като водата, като светлината и като любовта. Това са три велики сили, три начина и методи, чрез които учениците на Бялото братство се пазят от своите грехове. Вие трябва не само да идвате тук, но и да учите. Някои идват при мен само за да се афектират. Това, което чувстваме и това, в което вярваме, трябва да го знаем съвършенно точно, както един търговец знае точно кой плат е ленин и кой е памучен. Така и по време на своето учение, всеки един от вас трябва да знае кой клас е сега. Ако през тази година пожелаете да предадете наряда някому, ще го предавате 7 дни наред. Освояването не става за един час, а са необходими 7 дни. На събора едва го научихте, а искате да го предадете за един ден. 7 дни ще повтаряш, докато приятелят ти научи наряда като теб. Както виждам, вие сте заспали. А заспали ученици не искам. Всеки, който идва в нашия клас, искам да бъде спретнат и буден. Някой ще каже, че е на 50 години вече. Ами ако те сравнят с Матусал, който е живял 920 години,
Спрямо него ти си едно бебенце на 9 години и едва сега започваш своя живот. Главата ти била побеляла. Това означава, че си опитен. Хубаво е, когато главата ти е побеляла. Главата ти е оголяла. След като е оголяла, значи е готова за оран. Ще впрегнеш воловете и ще уреш. Главата е място за оране. Щом като е побеляла, дошла е светлината. Това показва, че трябва да се учиш. По този начин Господ ти казва: ще учиш и на училище ще ходиш. А голата глава означава, че трябва да отидеш да работиш. Казваш: от мене нищо няма да стане, остарях, не мога да изпълнявам. Какво ще се прави, когато се отиде на онзи свят? В онзи свят стари хора не искат. Казано е: ако не станете като малките деца, няма да видите Бога. Това означава, че ще се върнеш назад. Няма да мислиш, че си стар. Ще кажеш: тази глава не е гола, в нея има ниви за уране. Ако имаш побеляла глава, ще вземаш книгата и ще кажеш: време е да се уча. Така се тълкуват тези неща. Като ви гледам сега някои с побелели глави, ви казвам: вземете турбите си и право на училище. Сега ще бъдете бодри и свежи. Когато излезете навън, няма защо да умувате много. Ученикът трябва да е добре облечен, изчистен, да започва работата си с пеене и когато си поплаче малко, да казва, че полива градината си, за да се изчисти. Всеки, който няма любов, скърби. Който не приема любовта, Господ му праща скръб, а който не приема скръбта, Господ му праща злото. Който и злото не признава, Господ му праща разрушението. За вас като ученици, това е една дълбока философия, с която ще се освободите от злото. Дойде ли скръпта, ще кажеш: аз ще повикам любовта. Скръпта е прекрасен дух, който има една много добра сестра в небето. Кажете: моля ти се, скръп, повикай сестра си. И тя ще призове сестра си любовта. А когато дойде любовта във вас, казвам ви: аз имам една сестра, скръпта. Тя е много добра. Тя облагородява и където влезе, хората се смекчават. Злото е закон. В окултизма ще учите законите. До сега сте учили много работи, но те са вече остарели. Аз искам всички да се подмладите, а вие стоите и казвате: остаряхме, за 10 години какво сме научили? Идвате тук, изправяте се, бързате да прочетете наряда, а после бягате да отворите дюкяните си. Нарядът бил много дълъг, като че ли той е за мен, а не за вас. След като си изпълнил наряда правилно, работите ти ще вървят много по-добре. Ако дойде любовта в теб, това е благословение. Знаеш ли какво нещо е любовта? Когато някой търговец влезе в дюкяна ти и купи платове, тази любов ще отвори сърцето му и вместо да вземе само 1 метър, той ще напазарува за 10 000 лева. Това любовта го прави. С любовта всичко върви. Няма ли любов, ще имате загуба.
Тези са моите думи за днес. Сега да слезем и да направим упражненията. Казвам сега. Като ученици на школата трябва да се стараете. Не искам да станете изведнъж съвършени, но ще си поставите за цел да станете такива. Всяко препятствие на пътя е едно велико условие, за да се прояви характера ви и да се усили волята ви. Във всички мъчноти аз искам да видя колко воля имате. Диамантена воля се иска от вас. Ето, например, вече толкова години поповете вдигат шум. Ако бях като тях, щях да се оплаша, но аз им дадох тук първи урок. Предупредих ги какво мога да направя, а те не го приеха. Но дойде дървото на 17 септември. Аз им казах кое учение е хубаво. А какво представлява старото учение, те разбраха. Набиха ги и целият град можеше да хъркне във въздух. Ако бяха приели любовта, на 17-ти нямаше да се случат такива работи. Сега, ако и вие не приемете учението на любовта, дърво ще има и пукнати глави ще има. И за вас е в сила същия закон. Ако приемете любовта, цялото благословение Божие ще дойде, защото всичко в света е само Бог. Когато говоря за любовта, разбирам, че Бог ще дойде и ще оправи живота. Но когато Бог дойде, ние трябва да бъдем готови да го приемем. Когато дойде любовта, не трябва да се съмняваме. Аз вярвам, че вие всички постъпвате като ученици и не се съмнявате. Абсолютно се изключва всяко съмнение в школата. Съмнението ще дойде. Но вие не го приемайте, а изпитвайте нещата по 99 пъти, защото законът гласи, че който се съмнява, прави пакост на себе си. Ако Господ е допуснал греха, това си има причини. Злото не е зло, а е една необходимост. Греховете на хората са едно благословение за тях. Така разсъждаваме ние. Нима онзи ученик, който е направил погрешка, трябва да остави цигулката си и да каже: «Учителю, прости ми». Учителят ще му каже: «Не изпускай цигулката си и слушай как аз свиря». Той свирва с лъка си музикалния тон чисто и ясно и подкани ученика да стори същото веднъж, два пъти, три пъти. А вие оставите цигулката, клекнете и речете: «Господи, помилуй». Не, ще изправиш погрешката си, ще учиш. Ако не учиш, ти се заблуждаваш. В окултната школа такова заблуждение не се допуска. Не мислете постоянно, че имате погрешки, защото това е естествено. Ще си признаете погрешката и нито ще я преувеличавате, нито ще я омаловажавате. В школата не се допуска лъжа. Преувеличаваш ли? Лъжа е. Омаловажаваш ли? Пак е лъжа. Ще кажеш: «Не взех този тон вярно. Но ще се опитам втори, трети, четвърти път, докато се науча да го свиря правилно». По този начин вие като ученици ще можете да изправите живота си, за да ходите свежо и бодро, да имате правилен възглед за нещата, защото няма по-лошо нещо от самоосъждането. Сега всички можете да бъдете млади, да бъдете добри ученици. Питам, кои могат да влязат в школата? Които се учат, които успяват.
към кои учителят ще благоволява? Пак към тези, които се учат. Учителят никога не се заблуждава. В света ще срещнете на парфюмирани и богати ученици, които обаче не си знаят урока. Тук дрехите и украшенията не минават, учение трябва. А този, който се учи, дрехите му са скромни, но е любим на учителя си. Ние можем по 100 пъти на ден да изричаме най-хубавите думи, но когато учителят каже «Стани, знаеш ли урока си?» и 10 000 молитви «Господи помилуй» няма да минат. Сега Търново е един стар град, който мисли, че не му трябва много знание. Той живее със своето минало. Търновци мислят, че са осигурени, защото от едно време още са останали все богаташи. Ние сме осигурени само когато учим. Някой ще каже, че няма кой да работи. Има един, с когото трябва да работите. Господ е дошъл. Можете ли да работите с него? През тази година нека Господ да ви помогне и да ви даде наставление. Ще учите и рано ще ставате. Ще учите и Господ ще ви научи. Но ако не учите, няма да научите нищо. А търновци трябва да се подмладят. Хайде да слезем сега долу. Беседа от учителя, държана в 6 часа сутринта на 22 септември 1922 г., петък, град Търново.